И половината гайка. Така се оплаче, че ние врекат нас. Опит. Натискай ги напред, Атка, супер! Пак. Не бе, стига. Стига, бабки. Един път добре. Само че ти, дроните, гледайте.
Bravo, ti se... Imaš, gleda! Opa! Ti si bilo. Ti si malo, stajde si! Bravo, stajde, dobre! Dobro za! Bravo, bre, dobar pao, dobar pao! Ajde, stiti se, gledajte se! Čekaj! Rusin, brzo se dno! Zap! Добре, браво! Обърни! Осигурите!
11 от втор. Още 14 минути. Хоп, тиша! Ласе, ема! Силка, 11-та минута е, брат. Руска една минута и можеш до средата на повремето. Сега ще влезем със самото и след това следващо смена. Ай, Сава, Сава! Не, не, не! Сава, много помага! Ти ще даме трима! Давай се! Браво! Гоните, гоните! Имаш време! Браво! Шиш! Браво, бе! Руска, айде, готов сте, айде! Архитекти! Айде! Браво, бе! Точно на средата ми се взява. Аз останал отзад средата ще. Добре, аз останал средата. Тримата остана тук. Центра! Трябва да бъде по-дебата. Да, да. Чакай, че ще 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 ще
Kurdu. Давай, Ади, давай. Дай, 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 дай. Отсни, отсни. Пак имаш него. Добре, браво. Мина, бива. Още. Опа. Е, мале, беси, браво, Камуфлаж, да? Да, тук е тръгна за гърба. Добре. Сам, пише. Пак. Добре. Там си. Ей, нищо да е. Добре. Сам, ми давай. По-бързо. Сам. Имам гърбезка. Отзад. Тишката, бе. Не бързай. Добре. Браво, Ники. Браво. Връзка. Браво. Добре. Стой там. Още не върне. Айде да ни са, спи ли в корнер? Гизе. Неко. Ало, те спася. Браво. Так, айде, спи ли там. Слави. Някога му смени. Добре. Ти си! Айде! Да, преди юда,
Браво! Къде мината аз уже? На Лютиев наша. Да я зачи да бия три да от тях. Аз нарочно правя трапове, знаеш ли? Да, да, да. Айде бе, айде бе! Добре, добре! Изнудвам, смена, някой! Да, да, да. Айде, там има един да чакаме да чакаме. Просто капитан. Слави търсира, решение! Времите! Охове! Вите пак тама, пак тама! Така! Хей! Айди бе! Тача, идвай тук да обсъдим матча! Давай, давай, как? До всеки един метър. Ей, го мастерът сме тук, аз Русен, ела тук? Айде, нали половин по време? Да, да, да. Да, да, да. Остана само дата. Не, не бързе. Върни! Остана сам сериозен. Първи, тяка са му гайки! Стой! Стигаме при 4 на 3, ще се първим на горе. Това ви Слави, сам. Можеш мен. Хоп. Дай ми, това има бутин. Аз трябваше да тя да бъдам. Да минеш ли? Гледайте малко на един още назад. Слави, провери, браво. И вратаря го няма, не знаете, ей! Помагайте! Тук е сам, тук е сам. Да, ма там са двама, двама са. Ай, търпай, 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 Ауди, навътре бе, навътре бе, влизай вътре вътре. Влизай навътре. Ари, Слави! О, пите! Добре, браво! Чудесно, чудесно. Сами Митю. Митю, отру лице.